Тази вечер от 18 часа по ТВ1 въпросите задавам аз, Лили Маринкова. За частните военни компании и непростимото предателство от последните дни коментар на Димитър Гърдев, дипломат и външно-политически анализатор. След случая с задържането на 46 мигранти в къща в Софийското село Кокалене, очаквайте разговор с генерал Валерий Григоров, бивш шеф на гранична полиция. Християн Иванов, финансов експерт, защо така ужесточено според управляващите, кой ще оглави регулаторите?